Ай, брат, аре да правим още една рандонотика. Ай, рицар бащит. Айде да си мислим за огън. За огън. 3-2-1 огън. Не намери. Да пробваме пак. Аз даже не знам дали имах време да си помисля за огън. Умишлено, за да си купиш новия лак. Правим, на къде сме? Идеалният център на точката е тук и вдясно. Точката е... Ще направим един пълен кръг и отзад. Е, това много задачава. Искам да видя какво свети. Прилича на крематориум, често. Да, за домашни любимци. Всеки път ни праща някакви супер крипарски места. Внимайте какво си пожелавате, какво си мислите и къде ходите, докато цъкате рандонотика. Силата на мисълта е нещо велико и не трябва да си играем с това. Чуваш ли? Не, изчезна. Глевата, колко е крипи. Копане. Много е крипи това. Много е крипи. Чувам някакви детски гласове. Да. Малко беше страшно. Спи и не му пука не като предното. Хората, които живеят тук, как мога да е толкова крипи пред тях? Има някакъв кран, братле, който е газил хора, бе. Има някакъв крематориум и аутопсия на какво ли не. На стайги и на съседки, бе. Кобале, бичко, братле. Това ако не е огън, няма какво друго да е огън. Какво мислите, огън ли е това? Въжи ли? Брат, какво прави огъня? Грее.